Здрасти. Абе, той Мишо Биро да ми се обади сега пак. Да? В неговата фабрика влезнали мисничари ли са, полицаи ли са, събират телефони, правят там някаква акция. Значи, когато беше разговора при вас, и нали казахте да се срещна с него и да се разбера. Аз го извиках при мене и почнахме да разговаряме. Пади се господин Дянков и каза, аз карам влак, дойде при мене. И аз го изпратих и повече не са. Сега в момента ми се обадиха, че някакъв гражданин той работи сирената и има дежурен телефон, че ще изпратили мобилната група да види какво правят през нощта вътре в завода. И се оказва, че работи. Завода при отнет лиценз. Аз му бях разрешил и му казах, тази бира, която е налична, бутилира докато правим нещата. Приема да го извика и аз не знам те какво са разбирали. Аз го виках, Дянков и го прати при него да се разберат. Аз на министъра и му казвам, господин министър, имахме обсъдка с премиера по този въпрос. Вие го извикахте, кажете ми какво сте се разбрали последно. Той ми вика, нищо не съм се разбирал с него. Как му да си извади тази бира, която е останала там и това е. И аз сега не знам какво да им кажа. По принцип звъннах няма да аз заминавам утре за Македония, тъй като има 3 дена среща на световната. Им казах, когато са писали, няма да го завеждат и да искам да ми го докладват на мене. И да мога да разговарям с вас и да видим какво ще... Значи, прибирай ги оттам, нали, поехме ангажимент да не... Да, обаче работим в различни посоки. Аз правя едно, министъра... Не, аз го виках и му казах и точно това съм казал. Затова, кой е пратил групата там? Ами, то е станало по обаждане... Добре, обади се, изведи ги оттам и като се видим, ще го говорим. Защото ако ги заведат, той няма види лиценз. Да, и това да се направи в момента. Аз това казах, материалите да бъдат на моето бюро и няма да се прави нищо, докато не се върнат да взема решение по въпроса. Добре, ако трябва обади му се и му кажи какво сме се разбрали, защото там поех ангажимент и аз не съм Първанов. Като съм обещал, че няма го закачам, няма го закачам. Разбрано, сега ще звъна на министъра и ще му кажа... Кажи му на министър. Значи, звъни му на министъра ти, кажи му какво съм казал и същото и на Мишо му се обади и му го кажи. Добре, разбрано. Айде. Чувам. Той ни звъня и премиера, това съм нищо звъннал. Така? И казвам, аз какво ти казах на тебе, аз не съм Първанов, аз като съм пълен ангажимент към един човек. И стигли хората, викам аз, извикай Мишо утре и се разбирайте. Викам, какво се разбирам? Той се разбира от министъра. Аз заминавам, викам утре за Македония. Всичко, което са прави като протоколи, вика, докато се върнеш, няма да не се завежда нищо и тогава ще разговарям. И звъни и се обади на министъра, съм казал се. Викам, сега ще му звънна, но ако не ми дигди. Ами, значи, аз съм говорил с Володя, той е изпратил човека от последващ контрол, който живее на Враца. Враца и Мездра, знаете, че е близко. Той ще да отиде на място. Това е човека, който е запечатал нещата в 6 часа вчера. Така. И чакам обаждане обратно, за да ми каже действително какво е състоянието. И в момента още нямам обаждане. Сега ще звъна на Володя да го питам ясно ли е вече за какво става въпрос. Така, и каквото има ти го донесат при тебе, го дръж при тебе и като се върна. Добре. Трябва да ще ходим четвъртък при... Ти ще ходим при министър, по премиери да кажат какво да такова, защото един е вика едно, другия вика друго. Разбрах. Добре. Защото знам, че той ще го изтълкува, защото каза аз на тебе, какво ти казах? Аз съм поел един път ангажимент и не съм като премиера, като президент да се отмятам.
Разбрах, добре. Сега ще го направя. Просто да не заведат, защото вече няма да мога да нищо да се направи и Мишо ще му каже, а те нарочно го правят. Той предния път, като идва на асансьора, казва, аз съм се разбирал с всички власти, мек съм си плащал и сега съм изненадан, защо така се процедират с мене. И ще каже, защото нека да си я плащал на предишната. Ами хубаво, ма това е тема на тук разговор. То няма. Резултатът ще бъде кофти. Разбрах. Нека да бъдат при тези материали, ще вземе отношение, ще го умуваме, ще го мислим. Добре, разбрах. Да правим. Добре, разбрах. Казал съм и на Володя, така че и сега ще му повторя отново. Володя, да ги вземе при него. Работи винаги мога да ги пуснем и да вземат, защото сега става на разваления телефон. Добре. По-добре, като се върна, да поискам да отидем аз и министъра при Бойко и него присъствие да се разберем. Точно така, добре. Добре, Тони. Добре. Извинявай, че се притеснявам. Няма нищо. Аз така ли ще седя и чакам да ми се обадят. Аз ако имам яснота и е ясно за какво става въпрос, ще ви звънна дори малко по-късно и ще ви кажа. До 10:30, ако имам яснота, ще ви кажа. Ако не, утре ще ви звънна. Така че няма проблем. Да после няма точно на натиска, ние ще бъдем. Тогава аз ще трябва да направя нарушение на закона, за да изляза от положение. А сега аз казвам, нека съда да се произнесе, тук е свършен в тази случай. Разбира се, и той Володя казва, вика, те ако го правят, вика, това нещо е много глупаво, защото вика, ние с тях не са разбрали и той ми казва също това, което и вие ми казвате. И вика, и в края на работния ден нашия човек, вика, запечатва, след което, вика, те искаха от мен във вторник да им разреша да работят и нощна смяна, за да могат да приключат, и аз, вика, щях да им разреша за сега вторник, който идва. Така че, вика, аз не виждам защо, вика, постъпват по този начин. И аз му нямам телефона на този Мишо. Аз също му нямам телефона, ама според мене такъв е този нещастник, ще му звъним и сега по телефона. И аз това искам да му кажа. При условие, че са му дали кар-бланш и до вторник и се отнасяме с него, защо всякакво прави в нощите и в завода. Добре, аз ще намеря телефон. Добре. Той ми каза да му звънна, ама аз как да му кажа, че нямам телефон и не съм имал никога. Добре, аз ще видя дали Володя му има някакъв телефон. Добре. Добре, сега ще ви. И ще ви звънна. Добре. Добре. С тях съм свързал, обаче с нашите хора се свързвах. Да. И се разбрах. Добре. Казах материалите да бъдат при Тони Странджев и на него му се обадих. Добре. И... Добре, утре да има проблеми. В принцип, налог, шефа на мисията му е разрешил, даже му казал във вторник, че работи и през нощта, за да си свърши. Сега просто не ми е ясно защо отишъл в нощта вътре да прави впечатление, но така се е решил. Окей, добре. Ще ги решим нещата. Добре. Ай.